Добър вечер! Това са новините на телевизия Шумен на 18 януари. Аз съм Ирина Павлова. Започвам с водещите теми. ВК Шумен обяви конкурс за избор на строител на пречиствателната станция за питейни води в квартал Дядово. Забележка в решението за използване на винетки може да се окаже решаваща за кварталите Мътница и Макак. Днес Православната църква почита паметта на свети Атанасий Велики. ВК Шумен обяви конкурс за избор на строител на пречиствателната станция за питейни води в квартал Дядово. Пречиствателната станция е с прогнозна стойност 21 милиона лева 678 хиляди без ДДС, които са осигурени от оперативна програма Околна среда, Кохезионния фонд и републиканския бюджет. Станцията ще бъде с капацитет на пречистване 450 литра в секунда при нормален режим и 600 при форсиран. Строителят трябва през последните 5 години да е изпълнил минимум един сходен обект, както и през последните 3 години да е реализирал минимален общ оборот в размер на 30 милиона лева. Изборът ще бъде по два критерия – техническо и ценово предложение, които са с тежест съответно 60 и 40%. По техническо предложение се разбира разход на електроенергия за технологични нужди. Срокът на изпълнение е 2 години и половина. Процедурата стартира от втория път, след като през ноември Агенцията за обществени поръчки откри пропуски и върна документацията за доработване. 1315 социално слаби жители на община Никола Козлево ще получат безплатни купони за хляб. С осигурените от общинския бюджет близо 65 800 лева, трайно безработни, пенсионери и самотно живеещи възрастни хора ще бъдат подпомогнати през зимните месеци. Жителите на общината с доходи под прага на бедност ще получат по 100 безплатни купона за хляб. Региона от години страда от висока безработица, затова грижата и подкрепата към най-уязвимите групи от населението е сред приоритетите в работата на кметския екип. Особено зимата, поне хляб да имат хората. Постоянно идваха, нали, има проблеми, искаха помощи, не знам, ние решихме там под прага, които безработни, да получават поне по 100 хляба. Критериите за подпомагане на най-бедните с безплатни купони за хляб са определени от Общинския съвет в специална наредба. Сред изискванията са домакинствата да не притежават повече от 10 декара земеделска земя. Друго условие е да бъдат погасени задълженията към местната хазна. Просто да има вече подреденост, всеки да бъде отговорен, да плаща данъците си. Раздаването на безплатните купони за хляб ще започне следващия месец, уточни кметът на община Никола Козлево. Забележка в решението за използване на винетки по републиканските пътища може да се окаже решаваща за кварталите Мътница и Макак. Мотивирани от тази възможност, кметските им наместници са поискали от местната комисия по безопасност на движението да бъдат преместени два пътни знака. Представители на двата квартала днес се срещнаха с кмета на Шумен Любомир Христов. Според забележката в решението, публикувано в Държавен вестник, става ясно, че не се изисква винетка за участъците от републиканските пътища, попадащи в границите на населените места, трайно обозначени с знаци Д11 и Д12, а също така за обходните и околовръстните пътища, попадащи в границите на населените места. Мотивирани от това решение, кметските наместници на квартал Мътница и квартал Макак вчера входираха едно спешно искане към Комисията по безопасност на движението, с което да ни бъдат поставени такива места, съответно в началото и в края на квартала. Ако бъдат поставени въпросните знаци по пътищата, които водят от двата квартала, няма да се изисква ползването на винетка. Пътищата остават републикански. Те няма да бъдат поддържани от община Шумен, ще бъдат с републиканския, не общински статут. По време на срещата на кмета Любомир Христов и протестиращите стана ясно, че ще бъде изпратено искане до МРРБ да бъде преместена зоната на действие на винетките. Уверението ми от АПИ е, след като изпратиме решението на Общинския съвет на Шумен до МРРБ, че те поемат ангажимента и ще изместят действието на знака или ще удължат зоната за участъка, в който няма да се иска винетки.
Въпреки несъгласието на АПИ гражданите да излязат на протест, такъв ще има. Христов предложи алтернатива и утре от 12 часа протестът ще бъде на входа на квартал Макак, а в неделя отново от 12 часа на площада в Мътница. Двама малолетни помляха 16 коли тази нощ. Автомобилите със собственост на автокъща е били паркирани на булевард Тришки проход. Сигнала за инцидента е подаден тази сутрин, малко след 8:30 часа. Пристигналите на място полицаи установили, че неизвестен е проникнал в обекта и е нанесъл материални щети на голяма част от автомобилите за продажба. Малко по-късно станало ясно, че става въпрос за две малолетни лица. Всяка от колите е с различна степен на унищожаване и повреждане. Едното от децата успяло да подкара автомобил Nissan Patrol и е нанесъл увреждания, някои от които много сериозни, по останалите автомобили. Докладване на прокурор от районно управление Шумен и всички действия по разследването продължават под надзор на дежурния прокурор. Работата по изясняване на случая продължава. Днес Православната църква почита паметта на свети Атанасий Велики. През 4 век ръкоположения за архиепископ на Александрия Атанасий е сред най-активните в борбата срещу арианската ерес. Атанасов ден е сред най-тачените празници в народния календар. Твърд защитник на основните ценности на вярата, свети Атанасий оставя на православния свят и множество ценни богословски съчинения в областта на догматиката, етиката и нравствеността. Името на светеца означава безсмъртен и отговаря напълно на паметта, която християните от векове пазят за него. С това ще го запомним. Един деен човек, който от млади години започва своята дейност и се явява като един отличен архипастир на своето паство, каква е в Александрия. Тогава тя е била столица на Египет и това са двете най-големи школи. Едната е Александрийската, другата е Антиохийската, където е днешна Сирия. Нали? Това са двата най-големи центрове на християнството в тази класическата християнска древност. Атанасов ден е сред най-тачените празници в народния календар. Поверието гласи, че зимата си отива от днес, когато свети Атанас, качен на бял кон и облечен в бяла риза, се провиква от планината. Иди си зимо, идва и лято. В народните вярвания двамата братя-близнаци Антон и Атанас са братя-ковачи и са считани за покровители на занаята. Имен ден днес празнуват Атанас, Атанаска, Наско, Нася и Настя. Остава да видим прогнозата за времето. Хубава вечер, дами и господа!